Здравейте на всички, ние сме Alien Jellyfish. Мафака! Не, бе, аре да... Такова да изгостирам. Не ти ли да отвъд? И добре, значи да разкажем нещо за себе си, освен някакси хората да ни опознаят, ако желаем. Първото нещо, което искам да кажа за себе си, то е много съществено, е, че съм рошав. Ние сме две момчета от Плевен. Добре.